Здравейте, казвам се Георги Димитров. Част съм от компания X от 4 години, от 2020 година. Шестото ми започна така един септемврийски ден, в който дойдох на интервю за работа и това, което ме плени в компанията е това, че тук се гонят цели, рекорди и непрекъснато развитие. Бях решил с какво искам да се занимавам, така че съответно търсих най-доброто поле за развитие и избрах компания X. Научих през тези 4 години, научих как да гледам на живота, научих от какво да се вдъхновявам, промених си изцяло мирогледа и така смея да твърда, че деля живота си на две части. Преди началото ми на работа в компанията и след това смея да твърда, че сега съм коренно различен като човек, като личност и много повече се харесвам. Ежедневието за мен в компания X не е труд, не е работа, тук изпитвам истинско удоволствие. Първо, защото нашата атмосфера е доста така приятелска, куподжийска. Второ, това ми спомага за развитието на мен като личност и смея да твърдя и като родител, защото аз съм и родител и мисля, че това, което ми донесе на мен компания X, мога да го придам в семейството си, възпиталите двете си деца. Така че апелирам, който не му се работи, наистина не му се работи, просто иска да стане по-добър човек, по-качествен човек, да заповяда да види ние какво е нашето ежедневие. Екс е марка, екс е страст, екс е всичко.